Местото, което да, просто на пазара. Много както идеи, ама ще се гледате клиповете с малко забавяне, също така ще гледате по-старите клипове, за което съжалявам, но поне ще гледате някакви клипове. Днеска сме четвъртия, 4 дни остават, докато да, 4 дни остават и след което си отиваме. Плюс това искам да кажа, че 6 дни сме тук и аз имам още хубаво плясък имам по карката ми. Да. Както и да е, не са много дълги клиповете, но просто не знам какво да снимам. Снимах вчера. Не помня вече кога е също. Снимах за последно. Вчера ли? Снимах онзи ден ли? Снимах за последно. Бях на плажа, ми обикновено това се случва. Сега пак да кажа като предишния клип. Просто отиваме на плажа към 9 и нещо. И след което се прибираме, къпнем се, ние сгоряхме. Ако не видите, да съм по-тъм, но малко така съм си повече. Това е нещо. Почернях. И тук също. Но ме боли кожата. Съм супер. И се мажа с това някакво си нещо да съм днес за след кожа, за след слънце, което мирише ужасно. Ако се мирише, въобще. И да покажа какво вчера се купи. Закупих тези две ластичета. Сега не знам какво ще се купим. Ходим на центъра на Ките, на Приморие, като цяло много прекараме. Вчера бях на плажа на Приморие. Бях на Китен, Приморие, Приморско, така нататък. Ето тези ластици, които в момента са доста така модернички. Това е 3D, мисля, че не 2D, като има още ни и да изглежда. Ето, това е синьо с точки, розово и струваше 1,50 лв. Защото е 2D ластиче, а това е ластичка. А тази ластичка е пък с звездички розова и много си отива на един хубав потник, който има. И супер ми харесва. Татко отиде да вземе нещо за ядене. Не в магазина, ами да вземе нещо от ресторант. Да покажа с нея на грим. Използвам New SME Coconut Meal, който някакво видях. Да, сега ще ги скарам. Coconut Milk. Използвам New SME. В розова опаковка с бяло. Coconut Milk, сказва мерична ванилия. Който блендър ми, който е Blalex на имитацията. Използвам този блендър, леко му на... Слагам с розовта на президент, като свърши. И трябва да се да махвам. Ето това имам. Ето тази палитра използвам. Тя е на Catrice камуфлаж коректорите. Консилър, което са... Тези три са за смесване. Три вида на кожата. И ето този за кръгла под очите. Червения, този зеления за боки. Мисля, че знаят повече от вас. Така че не мислите, обяснявам един коректор, който използвам на Revlon Makeup Revolution, Makeup Revolution London, Foxy Finish, той има много хубав финиш, номер 2, Fairy Bomb. Това използвам от нея, само от този светлия го използвам за тук, този тъмния използвам, този за пъпките. И да, този посредат не го използвам и този за червените кръгове. Използваме този бял молив като за
спускане. Къде е спускане? На Бруклин, който е по някои нива на Бруклин, зависи. Най-много от вътрешността на окото в Фейсбук. Ето, най-то, искам да сня да привлече на слънцето тук от хора и тук. Слагам понякога синя молив на Есен Слангонасти, номер 17, ето тази спирала на Класикс, номер, няма номер, 3D, Lasting the Ring. Тя не е водостойчка, но ми хареса за цената от 5 лева е добре. Тоя, четката много ми хареса. Аз правя страхотен 3D Volume Effect и понякога използвам по-често това червило, което е на Nuke. Мисля, че да, на Nuke, номер 411. Това ми е любимото червило и всъщност се лакирам през 2 дни, 1-2 дни, защото просто супер лесно се махам от морската вода. Много е мръсна вече водата. Тя е грозна. И много, но имам тази четка на брода. Още ползвам, но съм изгоряла и много ме боли. Ох, първо ми е мирен. Направо ми е мирен. Аз цяло не си представях това тъп, да са тъпи вълвете, но просто не мога да взема таблета. С мен на плажа, защото няма какво да снимам. Кажи. И да, просто не мога да го взема и да снимам, защото много ме боли, много ме боли, много ме боли. Съжалявам, но просто да. Любих си червилото на Холомрос, Лонголастик, номер 11. Супер съм щастлива. Много просто късметът ми се обърна. Но с нощи разбрах, че съм открала картата за интернета. И няма как да се свържа с МТЛ, защото обадихме се на хората. Те казаха такава карта, че не съществува при тях. Че няма как. Да, вярно е, те са я свалили, но може би след което са служили, проверих, няма карта, звънахме отново, попитахме хората и те казаха, съжалявам, но най-вероятно картата или е попаднала в чужди ръце, или сме я изгубили, или свалили, затова моля, ако искате, ще платим щетата и или пък, ако искате, може да блокирате картата. И няма, още не сме звънали да блокирам картата, затова. И така, още не можем да се свържим и да питаме някой. И да. Едни наши близки са тук. И в цяло да. Отиваме на плажа, оправяме с кърпите, оправяме с шезлонга, лягаме си, слагаме и изгоряваме. И много ме боли, вижте ми гърба. Ох, вижте. И тук панските ми са. И тук. Белях са ни. Защо ми... Е тук. Тук и тук. Първите дни носих тези пански. Днеска бях са ни тук. Къде? Още. Няма го баща ми. Татко ми. Все едно. И виж. Съм изкупна.